Каква е причината да започна обследване на каменната фасада на паметника на свободата? Нейното тежко състояние, поради причина, че паметника е достатъчно висок, се наложи да бъде изградена тази специализирана конструкция, която има за цел да осигури безопасен достъп на експертите, които ще извършват обследването до всяка една от точките на стените, респективно да бъдат описани по квадратен метър по квадратен метър тяхното състояние и в последствие цялата тази информация ще бъде обобщена, анализирана и използвана при изработването на проекта за консервация и реставрация на монумента. Има ли нарушения по каменната фасада? Какво се установява към настоящия момент? Има много... част от камъните са обрушени, дамарите се изпълват с вода, зимно време те замръзват, това води до разрушаване на камъка. Респективно голяма част от фугиращите смеси, които са положени в пространството между отделните облицовъчни камъни, са силно компрометирани или въобще липсват. И именно през тях, през тези отвори, да ги наречем, по този начин прониква дъждовната вода навътре в паметника, което пък руши неговото интериорно пространство. И затова целта на проекта е да се дадат такива методи и способи да бъдат потребени за решение на проблема, които в крайна сметка, когато бъдат изпълнени в пълнота и по съответната технология, да доведат до значително, да не кажа окончателно намаляне на вредния ефект на дъждовната вода върху състоянието на паметника на свободата. Това в този момент не е ремонт, но е подготовка за ремонт. Кога пък можем да очакваме него? Да, точно така. В момента работим по изработването на проекта за консервация и реставрация. Имайте предвид, че трябва да бъдат извършени две съгласувателни процедури с Министерството на културата. Ако всичко върви по установения график, би следвало в началото на пролетта на следващата година проекта да бъде окончателно завършен, след което естествено трябва да бъде осигурено финансирането за неговото изпълнение, да бъде организирана съответната процедура по ЗОП, с която да бъдат възложени строително-монтажните работи, така че най-оптимално ранния период, когато можем да очакваме, че ще започне изпълнението на проекта за консервация и реставрация или просто казвам ремонта на паметника на свободата, е не по-рано от лятото на 2023 година.